Здравейте! Това е Volley Comment, а аз съм Николай Иванов. Game over. Играта приключи. България загуби 8-ми на финалния двубой от Германия с 1 на 3 гейма. Един отбор играе толкова, колкото е подготвен. България имаше своите шансове в тази среща поне да стигне до един почетен тайбрек. А както знаем, в тайбрека всичко е възможно. И сега можеше настроението да бъде коренно различно. Какво се случи? България изигра 6 мача на това европейско първенство и по никакъв начин не впечатли със своята игра. От показаното от България се видя, че българските волейболисти изостават чувствително от своите противници. С две думи, България не беше подготвена. Видяхме един отбор в насипно състояние, без облик, без настроение, с лоша комуникация между отделните звена, а по този начин нито един отбор не може да се надява на успех. Дали здравословните проблеми на ключови играчи са причината за това? Едва ли. За пореден път липсата на идея и ясна визия ни препънах. Червената лампа започна да мига и да просветва още по времето на мачовете от VNL. Подготвителният период и контролните срещи преди Евроволей ни подготвиха за това, което се случи. Победите над противници като Черна гора, Беларус, бяха задължителни. И Чехия. Но трябва да отчетем, че срещу Чехия и късмета ни покри, след като изоставахме чувствително в резултата. Сблъсъкът с по-силните отбори на Италия, Словения и Германия показва, че изоставането е чувствително. Казват, че утрото е по-мъдро от вечерта. Но лошото е, че утрото не дава ясни отговори на въпросите, които излязоха от вчерашната вечер. Още едно пропиляно лято, преминало на принципа проба-грешка. По този начин мисля да приключа коментара за играта на българите. Ако трябва да влизаме в детайли, просто ще спомена няколко цифри какво се случи в този двубой. Германия загуби 35 начални удара и се умя да спечели тази среща. Високият процент на отиграване просто ги задържава в матча. Германия атакуваше с 64% успеваемост. А това се дължеше на доброто им посрещане. От своя страна, ние по никакъв начин не ги затруднихме. Допуснахме 24 грешки от начален удар. Имахме чувствително по-слаба атака. И съвсем закономерно този матч отиде на сметката на Германия, която продължава да мечтае и се класира за четвъртфиналната фаза. Това беше в цифри случилото се в снощния ден. България напусна Евроволей, но играта продължава. Продължават най-силните и най-подготвените отбори. Малко резултати от двубоите, които се изиграха в 8-ми на финалните двубои. Русия победи Украина с 3-1. Полша безпроблемно 3-0 срещу Финландия. Италия без проблеми 6-та поредна победа 3-0 срещу Латвия. Една от изненадите, по-скоро като резултат, но не като крайен резултат, е Нидерландия-Португалия. Нидерландия успя да спечели в тайбрек. Знаем какво се случи между България и Германия. Сърбия се измъчи и мина през деветия кръг на Ада, за да се добере до победата с 3-2 над амбициозния отбор на Турция. Престоят още два осми на финални сблъсъка между Словения и Хърватска и Франция и Чехия. Излязаха и двубоите, които ще се срещнат на четвъртфинал. Това са Нидерландия и Сърбия, Полша, Русия,
и Италия-Германия. Предстоят да се оформят още двете двете четвъртфинални битки. Но това ще бъде след като се изиграват мачовете на Франция, на Словения, на Хърватска и Чехия. Така е. Шампионата напредва, сериозните двубои идват. Волейбола повишава своето качество. За голямо наше съжаление, ние от тук насетне ще бъдем зрители. Те първо ще трябва да се правят сериозни анализи. Защо се стигна до тук? Къде сбъркахме за пореден път? За да може по някакъв начин да се опитаме да скъсим дистанцията, която се отвори между нас и останалите отбори. С това мисля да приключа. И останете с Волей Комент. Да се надяваме на по-добри времена за българския волейбол. И с по-добро настроение да коментираме и анализираме проявите на родните волейболисти. Следвайте Волей Комент в социалните мрежи volleycomment.bg, Facebook страницата Волей Комент и YouTube канала Волей Комент. До скоро!